Представете се. Ами, казвам се Румяна Георгиева, заместник директор съм в професионална гимназия по метална робототехника и електроника, град Бургас, така познатото метално. И съм в подкрепа на учениците, които се включиха тази година, зрелостниците, в кампанията по кръводаряване. За втори поредна година отбелязват своето изпращане и пал с включване в тази инициатива. Със желание ли го правят? Абсолютно със желание и абсолютно доброволен акт. Искам да отбележа, че нашите ученици се включват в такива инициативи. Не само когато има такава публичност, винаги при необходимост и по различно време. Естествено, при отговаряне на изискванията на вършите 18 години, 11-класниците също са в готовност да последват по-големите 12-класници пак тази година в инициативата.